Здравейте! Днес искам да ви покажа една красива коса. 100% естествена. Ето може да видите. Косата е 140 грама. В никакъв случай не е с тънки краища. Косъма е по-финен. Разбира се, ние винаги се съобразяваме с косъма на клиента. За да нямаме тези големи разлики, когато се сложат екстеншъни. Затова тук сме подготвили една коса, готова, ръчно сплетена, извинявайте. Ето тук може да видите, косата е ръчно сплетена. Ръчно, когато е сплетена, става по-финна. Разбира се, имаме и машинен шейв. Тази е ръчно направена. 100% естествена. Косата не е боядисвана. Може да видите. Ето така. Всички наши коси имат гаранция. Тази коса чака